Гледате Комбина. Сериалът София ден и нощ направи своя 100-тен епизод. Документалното реалити се превърна в мания сред младите хора у нас, както и в онлайн явление, в интернет. Защо стана толкова модерен сериалът и на какво се дължи тази еуфория сред феновете? Ще говорим сега с продуцента на София ден и нощ, Краси Иванков. Здравей, Краси. Как си го обясняваш това? Защо бе, Краси? И много са готини. Хората са много добри. Ето за това стават нещата. Всъщност, не знам как си го обясняваме, но факт е, че е феномен. До момента чисто много хора или много и телевизиите в последните няколко години се отказаха сами да търсят вече младежката аудитория. Аз ще припомня малко факти от преди това, защото вече започна да битува едно мнение, че младежката аудитория едва ли не вече не гледа телевизия, те са много запалени в интернет, във всичко друго. Всъщност София ден и нощ доказва, че това не е чак така. Значи младежката аудитория, ние сме абсолютен фаворит в младежката аудитория, като продукт, който те гледат постоянно и в телевизията, и в интернет. Това е някакъв микс между двете неща. Нали ще си говорим откровено в тези минути? Да, ще си говорим откровено сега. Имам открито... Не ти прозвуча готино ли това? Това пак, ако искаш. Не. А, добре. Имам предвид за другите неща, които те първа ще те питаме. Тези хора са откровено аматьори. В смисъл, те не са актьори. Не са, разбира се. Това си личи, това се вижда. Те на моменти са фалшиви. Защо това нещо върви? Защото ето, сигурно и по същия начин, както ти може би каза, за момент са фалшиви. Те не са фалшиви, те са истински. Човек в живота си, когато се чувства некомфортно, всъщност изглежда фалшив. Значи, ако нещо не ми е окей на мене, и аз почвам да ставам фалшив. Абе, Морган Фриман никога не ми е бил фалшив, Том Ханкс не ми е бил фалшив. Защото правят по 18 дубала. Значи, защото правят по 18 дубала и после монтират дълго време. Ние снимаме един кадър, може да отбележите, че около 4 минути и няма спиране на камерата. Тръгва и се случва. Всъщност, значи, ако само се спъне оператор, иначе не. Ако оператора падне на земята, тогава... Не, значи просто ние не се страхуваме от това те да изглеждат, някак особено, странно или... Защото те са естествени хора. Те са наистина реалните хора от улицата и колкото те могат да представят едно нещо, толкова то излиза... Не само, то стана някаква мания и аз го моем, нали? Аз мога да стана актьор. Ама да, заповядайте ме, имайте ме хора, елате всички. А какви са тези хора, дето се явяват с идеята да правят това нещо? В смисъл... Ми, това са едни хора, които със сигурност може би са искали някога в живота си. Както всяко едно момиченце сигурно казва, обещава на майка си, че стане балерина, момчета космонавти. Към 8-9 клас сигурно искат да станат актьори, като гледат малко повече филми. И накрая свършват като машинист. Задачи, да, ама те закриха Кремиковци. И така де, но в някакви започват да работят нещо друго, защото майката и бащата казват, че трябва да се занимават с нещо по-сериозно. И някакви хора, които искат да живеят едни свои мечти, намират свои качества в себе си. Кой знае? Аз в момента си фантазирам, но има голяма част от хората, които имат тази мотивация в себе. Това са 5 минути слава за някой, който не е успял да си сбъдне. Ами не знам дали са 5 минути слава, но със сигурност някои от тях го правят за славата, други го правят, за да изживеят нещо собствено тяхно си и така. Така че случват се някакви неща. Как преминава? Какво търсиш в тия хора? Как може да те спечели някой? Значи, преди да стартираме проекта, всъщност ние сме правили кастинг около 4 месеца и половина, за да намерим нашите главни герои, които са ни в момента и които са единствените хора, честно казвам, големите любимци на младежите. Значи много мъка си видял. Значи много мъка видях, много хора изгледахме, да ви кажа, за да си избереме тези наши главни герои, с които работим. Разбира се, другите са, защото аз разбрах, че въпросът е за другите. Има много, които идват след това, снимаме ги, някои от тях си живеят, както казах, мечтите, други не, но други пък искат просто да съберат малко слава за 5 минути и да ходят да се покажат някъде. Но епизодичните ни роли събират голяма фенска маса. Дори доста от тях и чрез тях, основно чрез основните ни герои, ние пишеме в интернет и във Фейсбук всъщност. Направихме немалка фенска маса във Фейсбук. Имаме над 140 000 фена, 144-5 са сигурно, обаче не говорим просто за едни лайкове. Ние говорим за цялостно споделяне. Отдадени хора. Наистина едни отдадени хора. Ние имаме по 2-3 000 коментара на една снимка, на нещо друго. Не коментираме единствено и само. Това го правят актьорите. Не коментираме единствено и само, как да кажа, съдържанието на епизод или нещо друго. Всеки един си споделя неща от живота. Ти очакваш ли го това или е така го пусна? Това го очаквах. Мила съм, не. Значи това е. Вече си ми любима. Вече си ми любима. Значи очаквах го, да ти кажа. Значи за този проект го очаквах. Предишния, който започнахме, имах моите колебания.
говоря за един проект. Ама не искам да. Да, съдби на кръстопът, да, нали? Когато стартирахме това, имах своите колебания дали такова нещо ще сработи. То сработи и бях убеден, че трябва да се направи нещо за младежката аудитория. И това наистина е убеждение, което и Нова телевизия така, всъщност факт. Твърдо споделят. Ние виждаме ние, в момента така... едни вманячени малки. Дечица, да, което ограждат актьорите. Да, това е. След снимане значи, на... ние никога не сме обявявали къде снимаме. Заклевам ви се, нямам никаква идея как тези те хора надушват, намират мястото, след което знаят програмата за деня, ходят по всички заведения, където се снима или по всички улици, след което там обикалят, пеят песни, правят някакви странни неща. Феновете са много отдадени наистина. Много от тях рисуват карикатури, други правят портрети. Ако нещо се появи вечерта в кадър, някоя глупост, примерно, е направил там от симпатичните ни герои Коко и Митко, които все правят някакви страшни простоти, те винаги задължително имитират и правят някакви неща, след което ни пращат. Така че много внимавай с сценария, с това, което показваш на тия хора, защото после мога да го видиш на улицата някъде. Ами, да, бе, да, все пак сме внимателни, но аз пък. Нали, важно е, че телевизията все пак забавлява. Нали? Не трябва да много да изпадаме добре. И в нещо друго. Ние не сме църква. Много хора ще си кажат, защо давате Краси Иванков, а не давате нашите любимци? Защото и той, и аз, деца казва, искам да покажа. Добре, обаче те сега си казват, ето нашите е, че... хора в момента ти бяха... героите ни имаме, да, значи любимците са Рая, Коко, Дани. Боби, Теди, Марио, защо не ги показвате по телевизията тия хора? Защото ги показваме всяка вечер по телевизията. 100 епизода направиха за 6 месеца. Имаме, те не са дали нито едно интервю до сега, не са разказали на никого нищо, няма да го направим. Това ние и по формат и по наше желание. Не искате така, да че... ги изхъбите? Да, не го правиме по този начин. Начинът по който искаме да общуваме с публиката е този, който ние сме си избрали в момента и го правим през Фейсбук и през социалните мрежи и това показва, че това като начин работи и нямаме нужда да се появиме в ще да спомена сигурно някакъв сайт, ама примерно представете си някой забит сайт, треторазряден. Yeah, за да не... Пример. Значи или да кажем някаква мъдрост. Много си много отровен. Направо ме плаши, защото е най-забитие. Да, да, е лошо да се казва. Затова вярваме, че можем да... Когато има възможност за това. Ето, първо показваме феномена, че може да общуваме с аудиторията не единствено през тези медии, през които общоприето или как да кажа, канализирано е установено, че трябва да се случва. А те с какво се занимават тия хора? Какво работят? Работят ли нещо или това им е основното занимание? Една голяма част от тях снимат при нас, всъщност работят. Това има работа. Да. А има ли такива, значи, които са, примерно, счетоводители? Има, разбира се, имаме... Значи аз говоря за основното ядро, са хората, които са актьорите при нас, главните, и те, доста от тях взеха трудни решения. Всъщност, те имаха работа, ние им предложихме това с цялата несигурност на това, което ще и правим. Те какво? И те казаха, добре, фърляме се с 200, всъщност. И си зарязаха основната работа. Да, не е направиха трябва. Го. Не е ли трябва? Значи, за трети път всъщност, значи четвъртия път ще се помоля да напуснеш. Не, безспорен факт е, че много върви и това има рейтинг, е, който факт. Всеки може да завиди на това, което да. Се случва. Смисъл, не може да се отрече, но аз не мога да си обясня как се случва това нещо. Значи, има просто някакъв... е обида към... Знаеш, вече си на знаеш ли, близо 40. Ето, за това казвам, ние създаваме наистина онлайн феномен. Да. Това е абсолютно нещо, което се случва за първи път в онлайн и по телевизията и то дава резултатите си не само онлайн, то ги дава очевидно е смисъл за хората. Ясно е, че хората няма как да знаят какви са рейтингите. Нали, ние си говорим тук за едни рейтинги, едни хора, да. Нет, нищо не им говори това, но могат да проверят в интернет доколко това е активно и да го сравнят с някакви други, предаването с други има предавания. Прекрасен да рейтинг, да пожелаваме ти го и за напред. Ти обаче това може да го превърнеш в много успешен бизнес, нали се сещаш? Аз това си ти го казах и преди малко, но ще почнат извънят някакви милионери, ще кажат дъщеря ми тук иска да стане актриса, може ли да я вкараме за две сцени? Имаме страхотен да, значи, потенциал. Си вече. Кажи, има ли такива хора, които ти се обаждат? Значи, желаещи, така ще отговоря, че желаещи да участват не липсват. Всъщност, имаме си достатъчно хора. И милионерски дъщери също. Не ги знам, не им проверявам бащите, всъщност честно казано, но сигурно де да знам, може и да има заможни хора от тия, които искат да снимат дъщерите им, може и да са такива други, които са на абсолютно редови хора от работническата класа. Но комични случки не си имало до сега такива? Би, не съм. Айде така да кажа. Не съм имал. Прозвуча убедително. Прозвуча малко като
Аматьор. Така ли? Ето, виж, как се излагаме сега, правиме реалити и се излагаме, прозвучах като аматьор. Виж, аз почнах да прихващам. Добре, като така ли, че тръгнахме с грозните клюки, вярно ли е, че Митко ходи с дъщерята на Цветелина Бориславова? А, вие его откъде го дърпате, това го чоплите. Значи, ми не знам, смисъл, Митко ще го питам, честно казвам. Добре. Той е харесвано момче, много жени. Много жени го чакат там да ви кажа пред вратите на квартирата. Не мога да ви кажа точно коя. Последно е. Ама те са млади момчета, бе. Това са момчета на по 23-4-5 години. Моля да кажем, той ходи с тази, но и ходи с она. Не знам, точно не е много ясно. А те има ли в тях желание да надградят? В смисъл, това нещо сега, като са се видяли успешни в това нещо, са се харесали. Някакви деца, тинейджери... Значи голяма част от тях се харесваха и много и преди да дойдат. Да, така, това е, да. Започнаха да се харесват все повече и повече. Сега... Това, честно казано, вече им се отразява по някакъв начин. Те започват да осъзнават какво им се случва, че популярността е нещо, което работи за тях и започва да им се услажда по някакъв начин. Сега да не почнат да закъсняват за снимки. Значи имаме си такива, които закъсняват за снимки, но си имаме и директиви. Значи като насякъде. Колко е глобът? Нямаме глоби. Няма глоби. Имаме, бе, разбира се, как ще нямам. Просто реших да видя дали... Вие имате ли глоби тук? Ми нямам. Може пък да си въведем. И аз си въведем. Глоба специално за краси трябва да си въведем. Ще ви дам статус за глобите. Ще ни разкажеш как стават нещата точно. Има едно движение, то не е само България, на професионалните актьори, които роптаят срещу въвеждането и на такъв тип формати, защото това подбива пазара. Какво мислиш за това? Смисъл, защото някакви хора, които до вчера, примерно, той е бил автомонтьор, днеска вече някаква телевизионна звезда в София ден и нощ. Ами, значи, смятам, че трябва малко повече актьорите, тези, които роптаят срещу това. Знаеш ли, аз съм човек, завършил надвис, не наричам себе си актьор, защото лека му пръси Нум Шопов, никога не е завършил надвис, но той е актьор от една класа световна и едни величини, които ние никога не можем да достигнем. Та много важно е тези, които роптаят, да кажат, да разберат какво те са направили, за да се случат техните неща. Има тенденции в телевизионния бизнес. Това е телевизия, това не е. Ние не правиме кино с тези хора. Телевизията и киното са две различни изкуства, поне според мен. И аз така ги разделям за себе си. Ако се появяваш по телевизията, не е задължително да бъдеш актьор. Всъщност така си мисля. И по тая причина смятам, че тези актьори просто не са имали своя шанс или не са достатъчно добри, или просто не са достатъчно искрени пред себе си да знаят, че могат да работят в Лясковец в театъра, и горе-долу това е нещо, което те могат да направят. Добре. Благодарим ти. Кога е следващия епизод на София ден и нощ? Значи пак във вторник. Във вторник. Вторник, сряда, четвъртък и петък. Вторник, сряда, четвъртък и петък. Вторник, сряда, четвъртък и петък. И така, да, докато си се родил, както казват тигрините. Добре, благодарим ти и успех. Благодаря. До края на комбина остава да видите как покана за дискотека завърши в гръцки бардак, историята на една отвлечена българка. Миролюба Бенатова представя незнанието като заплаха за националната сигурност. Диляна Попова – смирена, открита и отново в играта.